Днес вечерата е спагети с доматен сос и зеленчуци. Нарязвам си половин тиквичка на купчета, която съм обелила предварително, както и един морков. След това продължавам с 3 глави лук и 250 грама гъби печурки. След това се прехвърлям в един дълбок тиган, слагам 5 супени лъжици олио и добавям само лука и морковите, за да се позапържат. Разбърквам ги и след като са готови, добавям и нарязаната тиквичка. Разбърквам я и нея, за да се позапържи. И след като е готово, разбира се, си добавям и нарязаните преди малко гъбки печурки. Разбърквам ги хубаво и когато всичко е готово, добавям един буркан домашен доматен сок. Разбърквам сместа много добре и оставям да си покъкре. След като покъкре известно време, добавям сол и захар. Разбърквам хубаво, след това добавям и 2 скелетки на кълцан чесън, както и малко босилек. Разбърквам отново и оставям да си покъкри до готовност. Ето, вече е готово, виждате колко добре се сгъсти. Сварявам си спагетите според описанието на опаковката и дойде момента да сипя, да ги разделя на порции. А вие какво ще вечеряте, приятели? Напишете в коментари.